Здравейте хора, аз съм Йохито БГ, тук с мен е Мапо, сега ще цъкаме Hunger Games и нека да влизай auto-join. Не, значи влизай... Айде. Ама ще трябва да чакаме тия да свършат. Сега ще цъкаме Hunger Games, ще изиграем една-две въртки и ще играем GTI. Много як мода. След малко ще го видите, да. След малко ще го видите, мега яки. Са детмачинг, сега ни пуска на местото тук и сега тия трябва да се бият. Тия трябва да се бият, баскат. Не ме интересува, честно ти кажа. Аре, избивайте се, бе. Може да летиш между другото. Той слага TNT тук да го гърми, да. Дай, стужи TNT и го пръсна. Директно. И в директно. Добре, аре, избивайте се, бе. Това се казва Милда. Или тази се казва Милда. Аре, избийте се, бе. Ешки сабни тия. Айде, прибий го. Да, в теб е възможността да го прибие. Вярвам на теб, заложил съм пари. Давай. И то се обърна с дървения меч и го приби. Те с къде са, бре? Къде са, брей? Че аз телепортна. Да, бе, видех. Аре, избивайте за базливци. Тож го сцепи. Да, бе, меле между двама човека доста. Така ще е най-добре. Ай, паузирам го. Добре, този е абич спечели. И душ, крипърска глава. Почваме. Влезни пак в нея. Да. Ти къде си, бе? Ти май си до мене. Чай си купа нещо. Ти може да си купиш нещо. Аз имам 30 пари. Мисля да си купа ядене. Аз си взех. Идвай към ендър честовете. Аз не взех нищо, честно ти казвам, взех меч там. Бегам. Защо прибия некъв. Малко ще ми се усложни работата. Че съм без броня, а той е с броня. Тия се разкараха. Да, удобно. Добре, да започваме. Ако запалките работиш, да запалвам колата. Не можеш да я запалиш. Чест, тук чест. Чест. И аз какво направя? Тома сцепи. Добре, измъкнах се. Ако познаеш как се измъкнах, да признавам. Не. Един дойде и той избега, защото го подгони.
Добре, отивам на кораба. О, година е пълка, айде бе. Окей, разправяме ли? Що да му чувствува? Отивам на огромният кораб. Човек? Какво бе, човек? Некъв магони. Май ще... Ще взям лода не пълката и ще го пребия. Тук има някакъв кораб. И самолети. Вау, това е нещо военно тук. Тук е да гледам с моли, слагай по-добре. Убий го! Най-близкият човек е на 170 буква от мен. Къде пише? Като своята... Като хванета компас. Като хванета компас. Аз нямам компас, не. Като Аз ще умра на този детна. Не мъдли мене. Еса, 4, 3, 2, 1. Убий ме. Много си ябен, Вой. Много си ябен. Сега ще убия. Гледай къв си ябен. Сега ще степи. Върни се и го би. Не бегай. Чули? Не бегай, върни се. Върни се и го би. Ти не може да удариш един път в нос, я. Добре, релива и да ходим на GTI. Не знам, не... Ма, аз нямам часовник, бе. Да, знам, излезни от сервера и пак, бе. Спирам това, да не ми видите пълната. Давайте хора, пак сме тука. Съвламе, влазай. Влизай, не влазай. Къде влезнах, бе? Ама аз трябва, не знам... Леаве... Чакай, аз трябва ливна. Аз бех влезнал на рейс. И не мога излезна. Не знам как. Как да излезна? Абе на правилното сме, бе, и трябва да еш на гейм, като влез. Ма аз влезнах на рейс и сега не знам как да излезна. Leave, гътра... Рейс, leave... гътра... Сега ела при GTA-то излезни в гейм. Не е дупка надолу. Това е портал.
тук, нали? То ме степи. Ами да, като си вземеш кита. Слизам долу с пистолетите. Да, това ме степи, преди да съм слезнал. Да, ме убиха, брат. Ти отли си. Снайпера, брат. Неква снайпера взе, брат. Аз с неква браво, човек. Аз съм застигала. Аз метам TNT-та. Некой ме степи. Тук откъде взимат патрон, обаче. Аз натъпих некъв с дигала. Как се призарежда? Не знам. Това ме степи. Да, бе! Бе, ти отли си, брат. Не да бъгнат това. Аз съм с лъка. Направо ще ги сцепа. Къде взе това с... Е, тук има китове. Не, чакай. И аз гледам къде си взимам китове. Ама, къде взе? Това къде ме китове. Е, снайпер от някой кит си го взех. Аз убих. И аз. Обрал Йоко, ето и мене. Имам ножка. Той е стигал, пази се. Йоко. Го сепа с найф. С найф. Найф? Къде си? Пиято. Това е човек. Това е то. То мот е много як. Ела ти цикна една полшанка. И една такава. Още една. Ела напред. Степиха, ма. Почти. Некъв ме нацели със снайперата. Има некъв безбройник. Снайпера! Снайпера! Бавен ли си? 20 пъти ти казах. Откъде ми стреля, бе? Може да спа тук, къде сме. О, аз бех с тази снайпера, тя стреля и еди се. Опа, убиха ме. Ти ще стреляш с TNT, бе? Не, човек, има там некъв. Знам, че има там, бе. Прикам на него. Чакай, вие кой ти е според. Окей, аз хипаме с... Зомбите ме удари и ми наде на много кръв. Аз скочих безбройник. Да. Взех някакви неща.
Горе сме сега. Написах спам. Да, убиха ме. Окей, аз съм го. Фендър, ти само ли си сложил пистолет и такива неща? Не, защото те само замудат това. Не, Не е верно. Ако си в портал да не пикирим и носиш фендър често. Да, някакви тъпи пистолети взех. да, Да, и аз съм сега. Аз влизам в гейма. Вие спи. Или много. Ето го юхто, стани. Не бе! Юхти. О, Кристията. Тия ги изтепах. Аз отивам да съм Елин. Ладе, искам да съм Елин, не разбираш? Не ме ли разбираш от мен? Аз обичам мелето. Ти обичаш. Не знам. Тоест тази снайпера човек като оцели... Мен обичам. Тук взимам този. Не, убиха му. Ами викнем заедно, къде си? Транспортит пистол. Как мис. Ма то не всички китове могат да се взимат. Не, виж има време. О, взех този снайперата, точно това търсих. Ето Йоко, ето ма и мен. Ела, не наскачам от тук на около. Ела. Там ли? Окей. Защо биш мене? Ти реши пред мене да минеш. Аз си бил ти, бе. О, човек, има нещо ти. Тази снайпер е много тъп. Аз съм с пистол. Какво ще стана до клипа? Не знам, сега ще го спирам. Аз съм стигал. Ха-ха, аз имам пошенка, а той няма. И го скъсвам. Да, пигмен ме уби, човек. Аз спирам клипа. Това беше от нас. Мапо и Йорто. Очаквайте още клипове. Чао.